Здравейте, аз съм Шеро Хекс и добре дошли в Thief Simulator. Игра, която преди 4 години съм играл и тогава съм пипал. Има доста апдейти по нея и в момента е доста по-добра от това, което видях. Пък дали ще бъде така, предстои да видим. След като изгледате клипа и ако играта ви хареса и искате още, щупете лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка, разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като се включите и камбанката, за да мислите всеки ден. Да ви напомня, че може да използвате промокодовете ми HEX22 и HEXPC22 за отстъпки в OZON.BG и да не забравите, че днес съм нажила Facebook страницата ми, като най-вероятно ще започна с около 2-3 часа по-рано и се предполага, че почти през целият стрим ще има само и единствено GTA, така че не го изпускайте. На гости ще бъде Бай Монстъра, а линк към Facebook страницата ми, където ще бъда наживо, е долу в описанието. А сега да започваме. Опа! Вини ми звъни! Hey, it's me, Vinny. Pick up that crowbar and listen up. Добре! We got a lot of ground to cover. Пак ли ми звъниш, бе? The Lombardies paid your bail. They're generous men, but they're all about reciprocity, if you get what I mean. Let's see if you're up to the job. Knock over that house for me. The last one. Ето ни го в кролбара. И да счупим това, майко мила. Така, потегляме напред. Това е туториал, който предполагам съм правил и преди. Опа! Тази жена не ни забеляза. Ама този унуфри изкочи от някъде. Приклякам и мога да се накланям наляво и надясно. Пиши ми да избягвам светлината. Ето го малкият унуфри, който преди ме видя. Ах ти кат мръсна просъхнала. Ей, съм доп left a flashlight on the ground. Фенерче, идеално. But don't let nobody see the light and call the cops. Разбира се, разбира се. Майчице мила, трябва да счупя прозореца. Как? Кробар? Майко мила. Ще го отворим бавно. Това е много яко. И влизаме. Приберем това. Опа! Good job. Time to redistribute a little wealth. Така. Не моля да му взема адидаските, бе. Да отворим тук. Кинти! Създавам обаче доста звук, трябва да бъда по-внимателен. Караме бавно. Още кеш. Един тостер ще вземем. И тиган. Абе, стига си ми звънял, бе. Get in the car. Don't let nobody see you with that crowbar. Добре, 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 споко. Аз само искам да го проверя. Няма нищо. Трябва да отида до колата. Така. Да си им фенера. В принцип трябваше от тук да изляза. Трябва никой да ме вижда. Спокойно. Всичко е наред. Опаля, опаля, тук има светлина обаче. Но тя няма да ме спре, защото съм точно до колата и влизаме и потегляме. Или поне аз така си мисля. Добре. Сега на къде съм? До някаква локация трябва да отида. Мога да гледам и отвън. Ей, там има паркинг. Предполагам, до него трябва да отида. Майко, тая кола е много яка. Пак ти кошницата. Има и ръчна. Мале, обаче е много шумна. До този ли паркинг трябва да отида? Не. По-скоро май трябва да изляза извън зоната. Аз направих едно около квартално пътешествие. Добре, готово. Това беше. А така. Оценка. Ми, като за първа мисия е доволно, беше туториал. Good job, man.
Това ми е убежището. Go get some sleep and we'll pick this up in the morning. Добре, лягаме да спим. Сутринта ми вика. Интересно. Абе, ще спим до 10 вечерта. Опаля! Един 12 часов сън да му дръпнем. Готово. Check the computer. There's a few things I need to tell you. Добре, сега ще погледнем. Опала. Айде компютърче. Tools for thieves let you buy new kit online. Охо. Here you can. Тук имаме security tips, които можем да си купим. Right. Нека го направим. Имаме и черен пазар. Ууу, супер. Това са инструменти, които можем да си купим по-натам. Майко мила, погледнете ги само. Това е брутално. Преди честно да ви кажа, не съм сигурен на колко от тези инструменти ги е имало. Така. Go hawk your loot at the pawn shop first. You'll need empty pocket to green you 109. Добре. Оттегляме. И да намерим 109-та. Майко, ама то колко хора има по улицата. Направо положението е мега зле. Аз ще спра тук някъде. Опаля. Нека си затворя вратата. И да се надявам, че никой няма да ме види. Отгоре има хора. Така. Чупим това и проникваме. Възможно най-бавният начин. Така. Заключено е. И не може да се отключи, затова трябва да го чупим. Дигаме бавно прозореца и влизаме. Така. Да извадим фенерчето. Оле! В туалетната съм! Да пусна една вода, освен набързо. Отваряме това. За някакъв стар телевизор ми пише. Прехладилникът не мога да го отворя, за жалост. Едно тиганче. Още едно тиганче. Кетчуп да си взема ли? Що не? Мога да хапна една пица на връщане. Тези в началото ще бъдат доста лесни. Врата. Врата. Ключ за врата. За предната. Значи накрая ще си изляза като пълен пич. Този телевизор ще го взема последен. Чакайте малко. В момента е лесно. Все още минавам възможно най-лесните мисии. И ще стават все по-трудни. Така. С този телевизор предполагам няма как да изляза през терасата. Майко, колко бързо го отворих само. Добре. Има хора на съседните улици. Тук е безопасно в момента. Мога да ходя прав. Предполагам, ще трябва да го оставя в багажника. Или пък не. Аха. Добре, идеално. Затвори се, бе. Опаля. Като пълен пич. Палим. И дим да ни няма. Ето тук през тези треви ще мина. $2 за удар с дърво. Еми ефтино минахме. Айде, GG. Не съм сигурен дали не трябваше да минем през място за бракуване за телевизора. О, този път еска съм направил. Идеално. Много добре съм се справил. Сега, този телевизор, какво да го правя? Освен да го взема и да си го складирам някъде тук. Друго не се сещам какво мога да го направя. Трябваше да мина през джънкярда. Трябва да ги продам тия неща. Чакайте, сега ще го натоваря. Трябва да отидем до пауншопа. Добре. Само ако вратата се отвори. Ето го. Телевизора, дали трябва да го нося с мен, нямам никаква представа. Здравей, приятел! Така, о да, трябва да го нося с мен. $30. Много ефтин този телевизор, бе. Добре, здравей! Що не ми дава да го продам?
пред тези ми дава. Опаля. Здравей. Got my screen. Go to Black Bay. Трябва да отидем до компютъра и трябва да влезем в тъмната мрежа. Black Bay. I set up a page on there for the TV. А! Go there and... Ясно. Някъде. Ето го. Electronics. Готово. Супер! Now here you can find a little extra work. I put one on there just for you. The one with the dishes. Трябва да им щупя съдовете. Ясно. Допълнителни $50. Колко злобен човек трябва си, за да платиш за чупене на съдове? На крадец! Не стига, че ще им открадна неща, пък и да ги щупя. 110-та къща. 110-та е тук наляво. И отново място, което е доста неоживено и доста лесна мисия ще бъде. Тази пред нас. Охо! Всъщност не. Има човек, който броди по улицата. Това не мога да го щупя от тук обаче. Добре, интересно. Човека не го знам с какво, обаче е на улицата. Не виждам, има някъде опция за чупене на ограда. То трябва да е леко подала по принцип. Може би ето от тук ще успея да се прокача. Майко, ама то... Бъгнах. Добре. Мога да вляза от тук. Така, това е 111-та къща. Аха! Тук започна туториала ми. Тази гледа през прозореца. Абе, махай се, бе! Ходи да си миеш задника! А, така. Минаваме отсам. Най-вероятно и онзи маняк ще бъде тук. Аха! Ето го. Маркирам го. Не ме видя. Продължаваме. Трябва да счупя прозореца или... Ето там мисля, че е отворен. Не. За жалост все още нямам шперц за прозорци или нощче за прозорци. Така че трябва да го счупя. Ето това нещо трябва да бъде счупено. Майко мила. Откъртих го направо. I just heard you don't even know how to pick a lock. Go learn the basics. I'm sure you've got enough skill by now. Ето сега ще ме учат как се отключва по другия начин. Те се сетиха кога. Така. Добре, тук едва ли ще има нещо. Да скрием това и да излизаме. Uh-oh. Човек, отвън няма никой. Просто ще счупя този прозорец и ще изляза от тук. Като пълен пич. Ето така. Вече за по-напредналите мисии, нали? Ще стане по-трудно, ама има време до тогава. Емирално с тази мисия мисля да приключвам и да оставя по-интересните неща с времето да се случват, а да не ръшваме абсолютно всичко на един път. Пак казвам, тази игра и преди съм я играл, просто в момента са добавили нови апдейти, до които все още не съм стигнал, но предстои да ги видим. Така че, ако искате още на нея, не забравяйте да счупите лайк бутона и да се абонирате за канала, ако сте нови. Освен това, може да давате съвети или идеи какво да правим за бъдеще и ако знаете други подобни симулатори игри. Благодаря ви, че гледахте, бай-бай и до следващия път!